Така, часът е 6:35, 18:35. Басейнчето е пълно, почти догоре, обаче сондажа свърши. Значи в тези жеги един месец почти не е валяло. Така, това е ситуацията. А отвънка това нещо съвсем леко сълзи. Но след като направиме сондажа, показвам ви. Така, след ремонта, ето това е положението. Леко сълзи, но то това въобще е незначително. Преди да затвориме тук, ще го намажем и от външна страна. Просто в момента имаме някакви други приоритети. Сега трябва да отида в гората и да пусна водата от реката. Но преди това, сега ще направим още една манипулация, която ще ви покажа. И ето, че системата заработи. В момента връщам вода обратно, както ви бях споменал. И тази вечер ще си полеем прекрасните доматки. Любов моя, доволна ли си? Като полеем доматките. Добре. Значи няма да слагаме сега финал на това видео, така ли? Не. Добре. Да покажем, че доматите са поливат, да са хората спокойни и те. Да. Добре, супер. Ай. Отивам да пускам водата от това. Само да кажа, че нали преди малко споменах за сондажа, че спряла водата. Спря буквално за колко минути? 10 минути и беше възстановила. Да. Въпреки жегите. Да, където там знаеш, че са на 1 метър разстояние. Да. Да, да. Еми да. За сега всичко е точно. И ще става все по-точно. Чакаме да вали. Да. Трябва малко да вали. Айде отивам да пусна водата от гората. Ама да вали след дренажа. Да. Преди дренажа не. Да. Така, само понеже бях обещал да покажа марката, ето с това нещо сме направили, го измазахме отвътре. Ей това. Леко го пресяхме през тая мрежичка за комари и го намацахме. Така. Толкова за момента. Така, сега това, за да не ме обесиш с него. Нали сега, така? Това нещо е пълен буклук, първото пълен което. Пълен буклук, за което Калина даде колко пари? 30 лева. 30 лева. Аз казах ти да не даваш за него. Да. Въпросът е, че като си дал 30 лева, ти жал да го изхвърлиш. Обаче, то почна да се троши. И ето тук има едни конци. Ето, само конци. Нали, тук като се скъса, това нещо е някакво като... Пластмасово. Пластмасово, да. Пада долу, настъпваш го и то се чупи. Така. Но временно ще го монтираме ето тук. Мисля, че ще бъде добре. За декорация. Да, за декорация. И нещо друго. Тези пръчки, които Нетко ни ги донеси, някои от тях сдадоха багажа. Ето как се чупят. Когато прегорят. Така, казахме, че тези пръчки са евтини. И това е резултата. Спасиха положението. Супер благодарни сме. Само, че не сме ги прибрали и те стоят още на слънцето. Така, тези ще ги начупиме. И където липсват, ще сложим на това конче такива пръчки. За да изглежда завършен. Да си изглежда цяло. И ще го сложим тук като декорацийка, просто защото вътре заема място и ми пречи. След като вече тотално изгори и почне да разпада, ще го увия и ще го изхвърля. Но за сега не ми дава сърце да го изхвърля. Ще го реставрираме, така да се каже. И това е положението. Та това исках да обясня. Днес съм много обяснителен. Идеята е да може да се подредиме и вътрешните помещения. Много ценни неща сидят навънка по двора, а някакви турбобуклуци сидят вътре, просто са в касетки, в кашонки, нямаме време да ги прегледаме. Не сме показвали всичко на 100%, което вкарваме в ред, но тази година определено много неща влезнаха в ред и се получават нещата малко по малко. И така,
Та това е. Това е, което иска да кажа, че ще използваме дори и счупените, как се казват тези пръчки? Дъги. Счупените дъги за градината. Да. А ако някой не се сетил за какво може да ги използва, ето давам идея. Перфектни са да ги начупите на малки парченца. Може да си ги боядисате, да си ги отцветите, да си ги нарисувате, може каквото да искате. Да. Също, да. Може да е по-нагъсто и така. Да. Да. Това исках да споделя. Сега като го провесим тук, пак ще покажем как изглежда. Добре. Сега, финални штрихи на навеса, нали така? Да, любов моя. Да ви издам ли да тайна? Кажи. Той там така ще мине вправо, обаче тук ще се зави по диагонала. По диагонала? Виж този диагонал тук къде е вътре, а онзи отгоре заради работата. Не, тук ще ги биеме леко така по-долу. Това против уроки. Това шалова трябва да не е перфектно, момче. Някой ще вземе да ни завиди. Добре, какво искате сега от мен? Ето, от види. Тебе нищо. Само присъствие. Ми, да, подавай ми някакви работи. Аз ще направя всичко. Подавай ми някакви работи, аз ще направя това. Не сядай на пейката. Ей как? Симулирай се пак някаква работа. Така, слагаме. Аз не бих се печил там. Ти не би, но аз бих. Опа! Така, шайбичка с гумичка. Видичка. Така. Сега най-модерното качване на пердета. Перделъка. Ама върви нататък, защото това почвам от този е. И ще опъл нататък. Перделъка ми трябва да бъде тука. Ами това е перделъка, май. Перделъка е при Миро. Чакай. Ето е. А, така, това е. Дай. Чакай се да фана там перлик. Няма, нищо не фаща. Ето. Това с работа, бе. Смисъл ли научи си зика да ги слагам? Мога, ама. Дали да те вкарам в епизода? Оле, това в тя. Така. Служи друг до него. Дай. Опа. Чакай да ти каза, че ще направиш всичко. Аз викам този направо, види нищо не си направил. Пак нищо не си направил. Ами нали трябва и аз като хората да ти обяснявам, че нищо не правиш. Аз смятам, че тази дължина е перфектна. Това е най-важното, ти да смяташ, че е перфектна. Всичко друго няма значение. Пуни взима моя винтовер, това е. Той ще превърта види след види. Ами върни го е тук на нула и готово. Как буклук? Е. Да не е вентилатор, е. Така. Гледаш ли шишо? Разбор? Да. Добре. Откъде си тия пердета? От тоя лекс за 30 лева. Ако жената някой ден попадне на наш клип, благодарим. От Лозенеца. От Лозенец, идеално. А с твоя винтовер ще успееш ли да навиш толкова големи? И как бе? Седно не съм го чул това. А долу ще му сложиш ли видичка или няма? Тук през една пейде има. Тук ли бе? Да. Но го сложиме? Не, там ще го вържиме по някакъв начин. Добре. Предерин, че е там по средата бе. Къде бе? Е, тук имаш на една пейде, там на един метър. Айде малко... Маля колко види искаш да сложиме. За едно кирлю перде. Ам защо взема да ги сложиш през 20 санта? Отвиди таз тогава, айде. Ето, ето, както кажете. Ви сте шефовете. Нещо много ви треперят. Да, става ли добре, бе, шишо? Да, много добре. Идеално е. Шайли, цветенца. Какво да? Шайли, гледай да не стъпваш там на пи. Шайли. Аз съм донесъл шайби бол, бе. Добре, аз ще взема. Ще си взема сам. А, представям се, ако трябваше да правя нещо, какво ще да. Защо така сте като... Щеше да е нещо като нищо, ама... А, нищо не правя. Защо, защо днес изглеждате като веднъж сдъвкани и сплюти, и пак сдъвкани, и пак изплюти, и пак сдъвкани? Да. От кога си? От обяд. Оле, аз ко съм знал, съм щял да го изпия 7-8 пъти поне. Турай тук.
Това е че не може да оцеля. Аз тия си легахте 5 минути, е само това. Айде, спирай и ще покажем крайния резултат. Това е метода. Така, както виждате, нищо не се случва без участието на Миро. Включително. Так, стойки, пирайте. Аз ще стана от тук, защото той ще ми паде на тиквата след малко. Ще никъде няма да пада, не дей да кълнеш. Ей, така става още по-задушевно. Служи първо там в края, после ще ги дигаш тия. В края си служи. Няма. Служи. Няма. Не ги разбираш перделъците. Та, с перденцата стана доста свежичко. Свежичко, не свежичко. Жизнено важни са тия пердета, защото... Да, да, след обяд много пече. Адски, не може да се седи тук, в смисъл... От запад много става... пече. Слънцето пече и на мене ми е год. Карам си колата. Ко беше там? Това е готен живот. Мале колко сме летно. Що бе? Тя виж как е на 3% изшкурена. Да, виждаме. Същото като на 3% както е изшкурена и пейката. Да. Да, очевидно тия 3% са важно нещо. Еми да. На 100% нищо не може да стане при нас. Всичко е 3%, 5%. Оградата... Горе-долу убива, добре. Противоруки. Противоруки. Но важното е, че имаме пет. На вас да ви харесва, другото не е важно. Айде да разкъди се, вече може да станеш. И виж как подухва. Дай малко широк екран. Дягара, джугара, аз ли да ти уча? Ето. От... Движи се. Подухва. Наляво, тук наляво, тези бяха на сянка и затова са леко жълтички цветенца, обаче ще се оправят някога. Не сега. Някога. Добре. Аз предлагам да ходя да правя вечерята. О, ти отивай да се къпеш. Чудесно предложение. Миро, ти отиде на шезлонга да си починеш. Неща седна и вече. Я. Е, чуко е. Ето го това. Тъмнела. Не мърдай. Добре. Е на празната маса с мръсните чини. Идеално, той цели е мръсен. Чао хора, благодарим, че гледахте. Не знам, това беше добавък към основното видео, което е заснето много отдавна. Ние днеска правихме курено различни неща. И да, чакайте следващото видео, което не знаем кога ще бъде. Той то, надявам се видеото, че ви е харесало. Дайте лайкчета, дислайкчета, сетая. Бъдете живи, здрави. Целувчици, защото съм много любвеобилен днес. Чао!